совсем другая. А их... Не, пожалуйста. Да, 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 доска. Не, доска, куда проект? Что мне дарит тебе на квартиру? Не знаю, да, это снова. Что? 9, 20, 3, 2, 50. И снимай там че 2,50 и плюс еще понял там. Бошка мне там. Олег, че фанер турлет там, бе? Упония. До края. На лентичката. А, така. Тя ще снима, брат. Тошо има отброяване 10 секунди, да знаеш. Давай, Краси! Да, 50 секунд, через 9, через 8. Нали те ето гледа? 45 секунди имаш още. Браво, Краси. 2 минути, 2 малко. Най секунди имаш още. Айде, 5 секунди. Браво, Краси.
Bravo, Krasi. Браво, Краси, дай! Браво, Краси. 8. 9. Имаш 55 секунди, дишай. Браво, добре, добре си. Ако се опиташ проблем, как ще няде тя поле, съм това. И се швиш. Всичко е топ, нали? Така се вижда. Да бе, то е аз към приложението на вода. 20 секунди. Десет. Пет. Браво! 7, 8, 9. 10. Браво, Краси, давай! Браво, Краси! Браво, Краси! 11. 12, да. 12. Давай, Краси! Дишай, дишай! Браво, давай, давай. Да. 48 секунди имаш. Браво.
25 секунди. Пет. Ай, дай, натискай последно. Осем, осем. Давай, Краси, айде! Браво, Краси, давай! Дай, дай, айде! Браво, давай! Бутай, бутай! Дай, дай, дай! Айде, дай, натискай, последно е. Браво, Краси. Шест. Седем. Осем. Няма газ. Искаш газ, ма няма не можеш. Десет. Браво, Краси! Едно. Дай, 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 дай. Давай, Краси, айде, айде. Браво, Краси! Браво, Краско! Боже, да снимаш по трасе. Кой да снимам пак? Тежестите. Нали ги се махнем в началото? Да, да, да.